Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. 7 август, вторник. Овен, на успех ще се радват най-вече заетите в сферата на търговията. Ще успеят да привлекат на своя страна нови делови партньори, които да ги подкрепят с бъдещите им идеи за създаване на собствено производство. Срещите и преговорите са успешни, също и пътуванията. Телец, пазете се от измами и самозаблуда, свързани с професионалните ви планове. Не проявявайте прекалена доверчивост към хората, които ви разпитват за новите ви проекти. Бъдете внимателни и ако поставате ново начало. При работа с документи, четете внимателно всички формуляри и попълвайте данните си правилно. Близнаци, за ваша огромна изненада днес ви очаква спокоен и хармоничен ден. Преценете трезво ситуацията, в която сте попаднали на работното място и с успех ще се справите с проблемите. Рак, ще изживеете положителни промени, ако не харчите без контрол спечелените пари. Всички делови срещи днес са успешни, дори и свързаните с бъдещо интервю за нова работа. Лъв, от сутринта очаквате недоразумение и разногласие, но ако премълчите, всичко ще отмине без последствия. Не си разваляйте настроението и това на вашите колеги. При обсъждане на служебни проблеми не спорете и не се заяждайте. Дева, точно в деня, в който подходящ за самоанализ и оценка на постигнатото, ще имате приятни и интригуващи ви срещи и запознанства. От тях може да излязат добри делови партньорства. На работното място сте в стихията си. Везни, от сутринта ще ви поднесат неприятни новини за ваши близки, на които сте помагали, но явно не са оценили стореното от вас и се опитват да ви се отблагодарят с вреда. Не се ядосвайте, ако денят ви е труден. Обърнете внимание на колегите си и открийте в тях нови положителни качества. Скорпион, емоцията властва над вас през целия ден и ще ви попречи да запазите добрия тон при устрема ви за задоволяване на вашите материални стремежи. Много ви се струпа предишните дни и сега ви е трудно да се владеете. Разходете се с приятели, за да избегнете вечерта, разправите в дома си. Стрелец, въпреки напрежението, което ви обзело и безпричинната нервност, ви предстои благоприятен ден. Всичко започнато ще ви донесе успех, ако е добре обмислено. Козирог, днес сте подложени на много изкушения на примамливи предложения за нови начинания. Не отлагайте дълго отговора си. Ще изживеете приятни мигове в личен план и ще ги запомните за цял живот. Водолей, забравете прибързаността си и наложете спокойствие. Възможни са грешки поради разсеяност или прекалена самоувереност. Проведете разговорите, които сте планирани. Всички начинания ще бъдат успешни, ако повярвате в силите си и не се разпилявате. Риби, имате възможност да осъществите нови полезни контакти, които ще ви донесат признание и материална стабилност. Въпреки това ги пресявайте, за да не изпитвате разочарование. Не бива да пътувате. Успехите ви следват по петите. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.